момента, в който я настигнах, се опитах да я прегърна. Тя се обърна и започна да удря корема ми с юмруци. Първи юмрук, втори юмрук, трети юмрук в корема ми, четвърти, пети. Вече в един момент аз не можех да ги броя, не можех да дишам. Тя изцяло ми беше изкарала въздуха. Станах да се търкалям на земята, без да мога да дишам. След като най-добрата ми приятелка беше стоварила не знам колко юмрука върху корема ми и аз лежах без никакъв дъх на земята, другото момиче ме намери така търкаляща се от болка. И по случайно дойде още една наша приятелка в този момент и двете ме вдигнаха подмишници и ме изнесоха до най-близката пейка. Там, докато аз се опитвах да дойда изобщо на себе си, те обсъждаха как може въобще да се случи такова нещо. И то само защото уж се карахме за музикална банда. Тогава нито една от нас не осъзнаваше, че всъщност причината за караницата са с това, че моята най-добра приятелка харесва същото момче като другото момиче